Така, сега снимаме, как да хванем кефа на малка река. За целта, първо избираме воблерчи. Ето това, примерно. Хвърляме близо до другия враг. Не чак толкова близо. Повтаряме опита. Явно това воблерче няма да ни върши работа. За целта сменяме. С малки си вирбели. Слагаме примерно нещо такова. Усеща се както друг по воблера и ето го. Кефалчето е на линия. Elevanta.